Сега пък клип към филм. Как се случи това? Че и с 100 кила? Ами, доста години имаме общо с киното. Така през някакви периоди. Сега сме част от този филм. Казва се Диви и щастливи и ни направихме за главната песен. Кой кого събра? Събрани е едно телевизионно предаване с режисьора Мартин Макарев. Готвихме една седмица заедно и от хапка на хапка се роди идеята да направим нещо заедно. И така. Диви щастливи, да поговорим за клипа, който е към филма. Също е режисиран от Мартин. Да? А клипа го осъществихме в последния ден от снимките на филма. По средата на големи гърмежи, взривове и още други специални ефекти. И сложиха на по една умряла кола, една автоморга. И другото го можем да се кълчим. Свободни, красиви, буйни, млади, зелени като киви. Цяло лято парти, почивки, мотиви. Винаги естествени, никога фалшиви. Какво ще се случи с тази песен? Ще влезе ли към нещо на D2? Към албум, примерно, нов или... В момента не правим цял албум, по-скоро... Сингъл, може би. Повече песни. Се стремим по-често да пускаме и след Марс, която доста се хареса нашите фанове и приятели. Решихме да не се бавим толкова и ето ни с нова песен. Избора на килата е страхотен и съдболен. Много се харесахме. Може да направим и за бъдеще нещо. Какво предстои на D2? На D2 предстоят доста септемврийски и октомврийски концерти. Сега на 28 ще си на Тато феста. След това 15 октомври зала 1 на Александър Петров, големия концерт. Рок поезия. И между тях други участия в хубавите ни български градове. На добър час от целия екип на БГ Радио. На кино сме, премиера, Диви щастливи, заедно с Саното, с Яна Маринова, с Луиза, жестоко, с килата също. Как и да си в конкуренция с килата? Ами, мисля, че съм по-тежък от него. Повече от 100 кила? В момента просто той не е 100 кила. Той е по-скоро 24 карата. Как е симбиозата рап с рок музика? Това пример го дадох Aerosmith с Run DMC преди много години, че може да се получи нещо много яко. И мисля, че случая, че при нас се е получило нещо яко. Кефини звучи супер яко. Много органично, истинско, готино. Килата много отива с готин бит и с груви бас отдолу и с лека китара. Гледа ли филма вече? Не съм гледал филм. Еми, аз не съм. Еми ще го гледаме на 29 ноември. Добре, ще се видим за специално интервю, да си разказваме харесали. Ще дойдеш на 29 да го гледаме заедно. На добър час целият екип на БГ Радио. Благодаря и на вас.